уважаеми дами и господа, не е много хубаво да спредавате важното с градите кариерките, когато някой се плаща с извинение таксата с спокойствие спрямо билдинг сградата, за ти се изчерпа и да обиждате кой луд, кой не е луд. И през това време спрете своите, да влизате в записа ми. То после ви се връща тъпком, сега какво да ви кажа, това е. От 5 години, 6 години сте такива, това е. И ние разглезени лиглиости, това е. Кво обиждате луд, аз плащам таксата, плащам си таксата, тук правите проблем, че телевизора, че с извинение, изгъзат си от извън кооперация, дето съм вратал с тръбище, сега правите неинтересни тук. Еми 6 месеца имате тали иначе. Това е. До септември месец. Това е. Защото бяхте много отворени. От 2017 година. Това е. Това е за това, че погребаха, много хора умряха. Още буклука. Това е истината. Много хора умряха. И съм бил и на погребение. Ви ли малко неудобно да лъжите? На лудница, че после като се пържи мозъка, ми пържи с мозъка и тети си бе човека в проблема. На майка си спази, си пържи мозъка, не на моите родители, мухля. 6 месеца имате. Пържете си вашите мозъци бе. Убийца помежду, запалете се с бензин. Какъв е проблема? Колко съм един? Нали плащам смета? Да си вземе още един приятел от ваната да плати смета и се смеят. Това е. Имате 6 месеца. Това е, ако правате метода спрямо някакви хора в някои среди, ми... сте ни отпадъчен материал от образователна система. Какво е? От бизнес средите, които са, не си се реализират последните 6 години, на моята възраст е плюс-минус 5-10 години по-големи, по-малки от мене, 15 години по-малки от мене, и какво ще кажете? Това ли е подрастващото поколение? От лиглювци. Извинявайте. Това просто е изгъза.